Здравейте хора, аз съм Кинков и това е шоукейс на сервер SurvivalCraft. Този сервер не е наскоро направен, но от доста време събират доста хора, но пак трябва да дойдете с глупостите забавени, има доста интересни неща. Само си включа една команда. Да, не ми е дадено от админа, аз съм се взел с SMS. Да, сервера има SMS услуги, долу в описанието ще има линк към сайта и IP-то. Сервер е свободен, може да идвате, има макс 100 човека. Сервер е доста хубав, хоста са доста добре. Дайте си изключа той. Хиден. Значи, първо ще ви обясня тук правилата. SMS услугите, както ги виждате, ето ги. Може да спрете и да ги видите изцяло. В сайта ще може да видите как да ги изпратите. Това са правилата. Грифбан, псуване джел 30 минути, бягане от PvP 30 минути, питане на 15 минути. Може сами да дойдете и ги продите, то не е сами, виж, дойдете и ги видите сами. Да куитбот, така да е. Тук са правят той. Чакай, се включваш. За колко изключих? Ще ми трябва. Ако някой ми пише. Значи, отиваме към шопа. Има строителни материали, блокове от тала, руди, редстоун айтеми, армор и weapons и храна. Няма да влизам много подробно, ще ви моля елате и сами ги проверете. Има портал към Недъра, PvP портал. Сега ще ви покажа. Значи ето го. Тук имате Ender Chest, където може да водите и да видите какво имате. Анвил, къде да си поправите нещата. Като паните от тези стълби, почва тук сте в сейф зоната. От този бутон там може да се телепортира тук. От към може има Jump портал, Battleground, Spliff Arena и Mob Arena. Всички са много хубави. И SurvivalCraft. Много са хубави, моля елате ги погледнете. Това XP Drop е портала. Тук са правят XP евенти. Скоро преди малко направиха XP евент. Тук може да енчантвате книги. Това беше Skyblock. Тези ви ги обяснях. Това е Guest World, който ви като се логните веднага ставате guest, сте guest. Но може да си купите юзър с SMS, не могат да направите те просто. Не питайте за админство, няма да направят. Просто ще кажат не. Тук, значи това са партии 20 по 20. Ето ги. Запално ми зареждачен, като може да дойдете да си ги вземете. Струват по 100 лева. Парите са печелят чрез купуване на руди. Това са другите парцели. Обаче няма, за жалост, няма свободни места, така че ще се направи, че го разсъдме да ги направи. Онър по-точно. Така. Така, вече сме на спална пак. Тук съм. Значи, защитавате с резиденции. Имате право на 10 резиденции, които са по 35 по 35. Така, сега ще ви обясня набързо какво получавате като си купите SMS услугите. Значи има за лев и както видяхте, ще там, ще ви обяснявам всичко, като гледате и цените. Няма ларпове, такива неща, защото админа реши да ни слага онър пак. Значи супер юзър за винаги. Това получаваш да можеш да сменяш ника, да го правиш шарен какъвто го искаш, да можеш да пишеш шарено, нормалните нямат, или не помня. Получаваш 5 сета, да си правиш и там да приемаш тъпа и да се телепортираш, да се анбаниш, той го знаете. Супер юзера получавате същите неща, обаче 5 сет хома и
такос. И командата fly. И като се юзер може да строите в User World. Мега юзер ви получавате още няколко команди, които аз нямам никаква представа. Как такос. Какви са те, защото не съм бил супер юзер и не смятам да бъда. Скъпичко е, не е за винаги. Има супер юзер за винаги. Така, обясних ви всичко. В сайта ще може да пращате SMS-ите. Такос. Админа скоро ще слага нови минигеймове. Това беше от мен. Долу в описанието ще са линк към сървъра и линк към сайта. Моля да посетите и няма да съжалявате. Много е хубав сървъра. И това беше от мене. Чао!